особено първото полувреме, много добре, когато беше в по-така титулярен състав. Мисля, че е полезна и за спортно-техническия щаб на този етап. Финализиран ли е вече договор с Ерик Джубуш? Да, финализиран. Може да кажете малко конкретно за този договор? Появи се една цифра, има ли нещо общо с нея 500 000? Не, конкретно няма да дам цифри, но той договор е доста отворен договор, т.е. има много опции, в които ЦСКА ще получава допълнително средства, като колко матча е изиграл. Буш в Шефилд, ако Шефилд случайно влезе в Висшата лига, също ще получи ЦСКА допълнително средства, а и има процент от бъдещ трансфер. Така че аз мисля, че може да се получи една доста добра сума, в крайна сметка. Ще има ли други изходящи трансфери и входящи, след като продадохте Буш? Ами, за сега няма. Максимум за изходящи още един, ако има, ще има. Но за сега за входящи не сме разговаряли. Единствено, ако търсим заместник на Буш на позицията, но аз мисля, че дори в момента имаме двама състезатели на тази позиция. Тези пари ще поуспокоят ни малко обстановката, дошлите от Буш, разбира се. Ами, те са необходими. Нормално е, с оглед моментно финансово състояние, са необходими към този етап и ще свършат добра работа. Тоест, до един период от време ще поуспокоят малко отбора. Вероятно сте запознат с отговора на Ботев Пловдив, показва се на Нисе. Аз вече веднъж го коментирах, то очаквам, нищо по-различно от това, което съм очаквал. Нормално, те искат да този случай да се стигне до съдебен процес, който най-вероятно ще се стигне. Убеден съм, че той ще бъде решен в наша полза, но ще трябва време. Ще всички клубове имат проблеми и ще имат най-вероятно с лицензирането. При ЦСКА как стоят нещата с парите, с заплащанията? Защото и Левски обявиха сериозна сума, която 1 700 000, която не им стига до лицензирането. И вас как са нещата? Аз конкретна сума няма да обява, но има какво да се плаща за лицензиране, нормално е. Пак казвам, за най-голямо съжаление, това са суми, които са от предишното ръководство, които трябва да се изплащат за лиценз. Нищо по-различно. Миналия март, когато трябваше да се лицензира. Феновете да са спокойни, че няма да има драми като на Гирена. Естествено, драми. Ние работиме по въпроса, постоянно следиме моментите плащания, които трябва, така, които са належащи да се плащат, и мисля, че управляваме за сега добре този процес.